Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars с един мой приятел и само трябва да го изчакам. Само ето. И ще играем на този мап. Ето го мапа, това е създанието ми, което е тъпо. Да, то е само за Едгар, то пише Едгар. Ако ви хареса видеото, натиснете лайк бутон, ако не ви хареса, натиснете subscribe бутон. И това е. Айде започваме. Айде го убим! Чу! Готов убит. Много са слаби те хора. Тук бяха 56, ама не са 50 вече. Да, това там е моя приятел на име Майки. И сега той... Ау, стига... Майко, сори. Гледай, иска го уби. Да ме гледа? Той не ме гледа. Айде да ходим да убием другите, които са слабаци. Ела тука. Do you want to die? Здрасти хора, аз съм на Дени приятел. Днес си играем на Roblox. Brawl Stars. Да, Brawl Stars. Ако сте гледали миналите ми епизоди, които са на Roblox, сега ще ви покажа също какво натиснете. Натиснете лайк бутон, каквото показва. Натиснете лайк бутон. Не, like and subscribe. Да, like and subscribe. Да вземем 1 милион followers. Да, може би много искам да ги взема. Много ми се желае. И ти имаме диамант, добре, Бартон. Не, ще имам, аз към себе не съм. Хайде да започваме. Ти кой си? Аз съм Колет. I think so. Да, Колет съм. Аз съм Френк. Ела ми, Фанко, да те смажа. Открих някой. Нека да я убием. Убиха ме. Аз съм екзит. Game over. За мен, значи Колет е слаба. Аз играя сам, хора. Как се само аз съм. Опет игра сам. То сте го убил. Ще играя с сот. И сега мога да гледам моя приятел, да ще го гледам. Аз съм Егат и добрия. Ето го, слабака. Ти си слабак. Почих, ама... Ето се го пребил. Да, преби го, ей! Знам кой на последно. Ето, аз отключих, не това. Отключих... Къде? Ето този пистолет, който ето го. Този пистолет. Хора, така да знаете, аз победих. Да, бях си купил. Тук двата, ето това. И това са... Ги взех от едно място. Майко, Крол ли е това? Крол е много силен. Аз направо, приятели, ако знаете, че Крол е много силен и един ме купил както мене, така че това няма значение. Каквото показа Крол, трябва и вие да го направите. И Банана Кат ще бъде най-щастливата през целия си живот. Хора, Умрях отново, много съм зле. аз умрях, приятели. Умряхме, защото сме много зле. Не много зле. Аз съм много зле. Ще играя с... Приятелите, знаете, аз ще играя с Франк. Франк. А не Франк, един друг.
Стил. Играе с един на име Стил. Господи ми! Господи ми! Айде да започваме! Благодаря. Стил, да сти Стил. Стига, Стил, стига! Това съм аз. Това е най-добре приятел. Аз ли щастлив? Нямам приятел. И това е мой. Чао, чао. Аз имам 10 и сега ще имам 20 или повече 20. Тук виждам, ще имам 19. Ще добием. Джам! Не сега лета. 20 джем! О, не. Човек, ти успееш ли? Да, се успее, човек. Грегото смесник, когато плаче. Не плача. Не ти. Имам 20 джема. За първи път имам толкова много джема. Аз имах... Аз една игра имах 2000 джема. Аз сега ще съм почивам в центъра. Тя да го бие с цялата деца към... 1 милион години. Ето го, бу. Лапът си там. От един от толкова педарски портал, бате. Сега дойде ли той моето? They want to die or Това else. ме убих! Хора, той ме уби! И те не успя да го бие за мен. Бейби! Да. Нова игра? Хора, сегато знаете, аз имам нов суперпауър. Сега, ако направо... Просто би много демидж. После ще видите, направо се пусна всички. Стил мисли, това си ти. 8 бях от тъпанарския молтис. Аз го видях. Човек, може добре за мен. Не, сори. Я да го това пак. Той няма да ми направи нищо. Искам да те гледам теб. О, майко! Ми гледай ме. Не мога да го бия. Дай писни спектат. Имате там, защото ми е страх и видяхте да ходите. Може да отидем там. Чакай, се само добият от него. Какво се очи вече? Още дай си. Са. Айде. Етеко. Останахме Едгар срещу Едгар. Той вече не е там. Ой, сега. Едгар, ала? Колко процента имат? 13. Хечот! Браво, брат! То ти знае да кажа. О, да. Сега ще играем друга игра, която не е тази. Ще играем играта само Левски. Ето го мапа. То е само за Едгар мапа и ние можем да отидем. Не, моето може, защото може да супи направо. Аз съм Аз мога сега да си зареда супер пара и отивам вътре. Извинявам се всичко, това е за мен. Мое. Ти знаеш аз какво правя? Ние сме от отбор, бейби. Чао! Тя да намеря и на
Готово! Взимам честовете, бро! Брат! What? Видя е! Ти чупи блоковете. Аз съм про! Видяхте ли хора с чупа блокове? Да, но не знам как. Да, но той е сега в центъра. Всички могат да идват. Да. Е така, например, Док. Бити. Ела тук. Хеджот. Банк е банк. Майко. Виж кое? Е от това. Да. Хеджот. Хеджот. Още една игра, бързо да изиграем. Това беше всичко, чао.